И здравейте хора, аз съм Ивайло. Тук сме днес Както винаги, няма кой друг. Христо. И това е втори епизод от Приятелски футбол. Днес малко по-меко времето. И по-хладно. Да. И тревата е много добре, то се вижда къв съм. Малко трябваше да загреме преди реално всичко. Имаме втора камера. Тя не се мина. Да, тя е от другата страна на вратата. И всичко ще се вижда в перфектен кадър. Този път е по-добре от предния път, защото Не пече слънце толкова. и не знаехме как да поставим камерата първия път. Сега би трябвало да се вижда цялата врата. Перфектно е. И той се вижда, и аз се виждам. И всичко ще е много добре. Даже и този самолет се вижда да го еба. Да, сега ще видя самолет. Да, точно. Когато трябва да започнем клин. Предния път между другото пак мина самолет. Да ви еба на гласените педераси, да ви еба. Тихо бе. Аз викам да започваме да не правим толкова клипа. Освен, че този самолет направо го шиари мини по-бързо. Да мините. Мини ти. Аз ще мина. Аре. Айде да започваме. Абонирайте се за канал с камбанката, лайк, шер с приятели и така, нека да, за повече гледания, защото предния клип има много малко, но 0 харесвания. Харесвайте клипа, аре. Майката. И на нас да ни стане хубаво. Ми да, не само на вас, там да гледате на готово и така. Защото то писва. Не е като стария ни канал. Първи удар в теб. Да, така е, както винаги. И предния клип първи удар в мене. И то в тебе. То беше с тебе пак. Това беше долу под краката ми, почти го е знал. Опитах се да те стопна. Топката ще излезе по между. Това беше оценено много силно. Този път ще гледам да допусна малко по-малко голове. И аз така си мисля. Ето! Да, добре. Как го? Добре, ще снимаме! Пропуснахме да пуснем камерата в Карами Бати Бенгера. Това не беше ли бенгър, бе? Първото беше по-хубаво. Пеналти кик! Пропуснах да кажа, леко съм настинал. Тъй, че по някое време, ако почне да кашлям, да знаете защо е. Изгреда, дева. Тя се завърши. Чакам. Добре, че снимаме. Това го казвам. Да, така е. Този път е много по-меко. Предния път не ставаше. Тя е видела двата бенгъра. Да, тя ги виде. Ръкавиците са чисти. И то много. В сравнение с предния път. Може да отидете да видите TikTok профила. Има ли, бе? Да. Трябва само да ти го пратя. И какво качи в него? Все още нищо, това си е първото качване, защото първият клип нямаше какво толкова да се качи в него.
защото там почти нищо нямаше. Ама този клип има говорене, много добри удари и специални. И добре, че не излезе. Пикна ли? Не. Камера! Камерата! С камера на следващия път. Имаме втора. Да, то втората ще запише нещо, ама... Така. Оправена е камерата, всичко оправено. Ева Христо Богданов, бразилеца. Бразилската минджа. Имаме и втора камера, която по-скоро ще е записала всички пръстоти, отколкото тая. И ще гледам клипа да не е 120 минути. 1 час. То сега то прекъсна. Пуснах нов, ще трябва да съединявам то плюс първия. Леко бе, Rainbow Flick, леко. Камерата. Лека. Топът аз ще... Пау! Тази тревела. Проблеми с техника. Проблеми с гради. Вчера пукам бата FIFA. Срещу тата града след града. Задна ножица града. Какво? Играх срещу тата FIFA. И ударих задна ножица и оцелих горна града. И си направих кариера. Отново да кажа палец нагоре за видеото че разбрах, че го гледате, обаче няма лайкове, не е добре. Как ми се удари от тъпия боц. Глава. Аз му направих. Аз странах на другата страна помежду. Дай пеналти. Хора враждебна. А? Нищо. Нека видим дали ще спасат Дуспа, май не. Аз странах на другата страна, има какво направя. И да се бех усетил и откъде излезе мамичката ти мръсна. Значи имало човек, който влиза по-остро от тебе. Не бе, човек! Чувствам се като професионалист. Така е, су. Центри, бе! Че я пръвам, аз не съм пипал топка. Това ще го оставя в клипа със сигурност. Твоя ама всички казват, че е задна. Дай. Добре.
останеш в клипа? Като двете ми гради. О, със сигурност. Чай. Чакай. Уоу! Там направо в ръцете ми. Не! Това беше добър копен. Тая града ще я махам аз, усещам. Това без горна града. Опа! Пас беше много добър. Аре, Макс, яре, засечи! Макси, ако гледаш клипа, трябваше да си тука, лайно. Лайно такова. Ще му ходим ние на рожден ден. Аля! Това летеше с... 10 км, не знам. То път е хвана. Този път направо като лепил. Че то може да е 12 часа. И колкото е 12. Yes. Колко пари ще му дадеш? 10, Станислав, 10-20. Бата, няма му давам 50 лева, не ги заслужава. Камерата. Втори път. Как става това? Дано клипа не е спрял само. Не е спрял. Виж чай. Слагай. Виж телефон. Така. Ба. Както винаги. Защо да нямаме гафове в клипа? Аре бе, това ще падне. Паднах! Да клекна и паднах! Добре. Много излагаци този клип, много. Да, има хубави спасявания, голове. Да, точно. А предния клип като някакви путки и мълчиме през цялото време. Първи клип ти, какво искаш? Насрахме от камерата.
Ние клип ще снимаме. То винаги е така. Аз като си снимах първия влог, да не мислиш, че съм... Стига. Yes. Това ще да влезне. Скоба. Добре, не го да пее. Не пей. Си на мен ми се пее, ама нема да се. Ама га човек, блоковете. Воу! Джокович. Новак джубак. Алта шацата. Не беше. Беше от страни. Успях да се отвия на време. Защото нали тук мрежата е такова. Спокойно. Тя е викам какъв този мизерен гол, къде ми вкара. Ама то повлезал там, аз се питам. Къде е вратата, къде си маса? Ето още една изолгация, която ще остане в клипа. Без това, бе. Без духането на носа. И много селско. Дали? Копакабана на себе си. Не се взеха без очите. А? Аз не вика да се очи. Мене ме боли, ама аз знам защо. От вчера. До сутринта. До контекст. Дай още. Дай още. Дай още пета. Дай още. Последно.
23, спокойно. Само че тя беше там. Аз. Викам, очилата изтърва. Не. Очилата не ги изтърва. Изтърва? Хоп. Ай, натървела. 4-5 бенгъра. Да. Това е мое. То не... Бенгър ще е това, ако влезе, ама не влезе. Хвала те от воле. А тук са, уй! Еми, стегни се. Не залитай, спокойно. Това, що викам, че влиза? Тя аз си помислих, че влиза. ама не. Аре, да. Спокойно. Еми, това ще бъде от клипа. Не знам какво да кажа. Този път малко повече спасяване има от предния път. Има повече голове. Но от предния път нещо супер клип не ми хареса колкото това. Това по-добре се представихме. Що? Има по-хубави голови, по-хубави спасявания. А и тревата е мека. Не знам. Утре неделя. Няма да ритаме за жалост, защото на никой няма да му се занимава. Точно един почивен ден да имаме. Да, едва. И аз днеска не съм много в балансирано настроение. Малко... да. Казал си, каквото си казал. Абонирайте за канал с камбанката, за да получавате известие, когато качим нов клип. Лайк, шер с приятели. И това ще бъде всичко от този клип. Бай, бай и до следващия.